Победихме отбора на Славия с 2 на 0, с много грамотна и тактическа игра, което е за отбелязване да се, така да се отчете, защото това са деца на 9, 10, 11 години и да изиграят такъв тактически матч, за мен е гордост и просто тези деца днеска израснаха с, мога да кажа, с една година напред. Имам предвид, че стояха много грамотно, много добре се подсигуряваха, правилно изпълниха задачите, които им бях поставил и на контратака се умяхме да победиме отбора, който е лидер в нашата група, а именно отбора на Славия, който има 10 победи и днес нанесохме първа загуба, без да получиме гол в нашата врата. Много съм радостен, развълнуван и благодаря на децата за днешния успех. Надявам се да продължаваме да се развиват така добре. Не е лошо да се спомене, че отбора на Славия разполага с 60 деца в тази възрастова група. А знаете, при нас от два набора се опитваме да направим един отбор и разполагаме с 10-15 деца, които се умяха да победят, смело мога да кажа, един от най-добрите отбори в България, за което им благодаря още един път.